така, психология на избирателите и политиците. Темата подхващаме заедно с моите гости, психологът Пламен Димитров и Тихомир Безлов от Центъра за изследване на демокрацията. Здравейте, господа, и добре дошли. Добре. Абсолютно признавам пред нашите зрители, трябва да сме искрени към тях. Ние започнахме разговора още в момента, в който влязохте в студиото. И вие, господин Димитров, казахте, че този път, този анализ показва тъжна картинка. Защо? Ами защо? Първо, дъвкената вече тема за избирателната активност, като извадиме не подкрепям никой, една трета са дали гласове. Ние успяхме последните няколко дни, като вас не спяхме и събирахме кратките отговори на хора, с които сме работили по-рано. Тази извадка на икономически активни българи в големите градове, до които имаме достъп предварително, събрахме 1972 икономически активни българи, които не са гласували сега. Защо? И съпоставително спрямо предните години, тъй като изследваме този процес постоянно, профилите се запазват с увеличение от 5% на групата, която наричаме потенциалната алтернатива. Това са добре живеещите хора с постижения, резултати в своите професии, бизнеси, организации, с гражданска активност и внимание към политическата сцена, които и този път не се появиха пред урните. Това е най-голямата група, която ни тревожи. Иначе имаме стабилна група на пасивно защитните, хората, които са тревожно депресивни, с емоционално прегаряне. Те са си същите, те имат нужда от политики, които да решават проблемите им в помощ, защото статуса им не е този, който би могъл да промени политическата карта. Намаля групата на агресивно защитните, очевидно са си намерили за кого да гласуват тези 5-6%, които са една трета от негласуващите, обикновено паднаха на четвърта. Само дават ли отговор тези 1972, защо не са гласували? Не, ние само това ги питаме в ей сега след изборно време. Гласувахте ли? Не. От март до преди изборите ние сме събирали от тях психологическата информация, за да можем, когато ни отговорят не и този път не гласувах или не гласувах въобще, да съставиме този профил на нямото мнозинство, както го речем. Господин Безлов, присъединяваме ви към разговора. Има ли за вас нещо различно в тези избори, освен, то е ясно, ниска избирателна активност, но и в контекста на това, което казва господин Димитров? Не гласуващи, не желаем да гласуваме. Значи аз, тяхната камбанария е така доста особена и действително гледат профилите на хора, имат очевидно проследяване на данни, което, нали, само поздравление, че някой прави такива неща в страната. Ние сме имали доста постизборни изследвания. За съжаление, сега, нали, бюджети няма, интерес няма, щом няма бюджети. Аз си мисля, че основната причина е всъщност това свръх участие, свръх много избори. Нали, не може 6 пъти, нали, поред в рамките на 3 години и вие, нали, да имате същата така нагласа да, при положение, че сте претърпели купища разочарования. Ако погледнете реално така наречения протестен вод, който му викаха, нали, той от 21-ва, нали, видите колко през кой ли не мина, през какви ли политически формации не минаха и докъде стигнаха тези хора. Нали, очевидно е огромно разочарование и според мен, точно си говорихме с господин Димитров преди да влеземе, че всъщност това, което ни казаха политиците преди изборите, някакси достатъчно демотивира да се гласува. Нямам предвид техните негативни кампании, така това нямам предвид. Значи, ако примерно, да кажем, един от ключовите играчи, ППДБ, коалицията, казва, ние няма да направим коалиция с... Нашата коалиция няма да участва, нали, със сигурност, ако нещо правим. ГЕРБ, ДПС, ясно Възраждане. В този случай, нали, вие, който сте нормален избирател, казвате ми, то няма да има правителство в такъв случай. Тоест, вие
За какво да ходите да гласувате, като пак септември трябва да ходите? Това няма мнозинство, е удобно и индуцирано допълнително. Това мога да кажа. Удобно от... обаче за кого? Удобно за тези, които с мобилизация на своите хора могат много бързо да се гласят. Да, значи аз това, което... От друга страна, не от гледна точка, не, да гледам двамата, да кажем, двамата големи играчи от предишните избори, ГЕРБ, тяхната гледна точка. Тяхната позиция какво е? Нищо, заедно, айде ще успеем да направим правителство. Единствено с ДПС може да го направим и още някои трети, но ясно ДПС, което автоматично значи губене на гласове. Значи това, че нали, ГЕРБ ги закачиха за ДПС, им доведе действително една доста сериозна загуба. Да, най-много е загубил ПП ДБ, значи там са 314 хиляди, но ГЕРБ е загубил 140 хиляди. И ГЕРБ, забележете, ако... Ама, извинявайте, сигурни ли сте? За ППДБ съм съгласна, поне според моя прочит, чисто журналистически, че загуби заради ДПС тези 314 хиляди. Обаче ГЕРБ СДС заради ДПС ли ги загуби тези гласове? Тук вече не съм много сигурна. Според мен, значи, то още от времето на господин Цветанов вървеше тази тема, дали се прави коалиция с ДПС. И както виждате, ГЕРБ никога откровенно открита коалиция не е правила. Да, имат някакви отношения, сложни, нали, добри и така нататък, но винаги се избягвали. И ако ми направи впечатление, първото, което господин Борисов обясняваше, ние с ДПС само няма да направим правителство. За него това е, нали, доста ясно такова. Ако си спомняте, Ахмед Доган казваше, ама ние да кажем, че небето е синьо, пак няма да приема, че ние казваме нещо вярно. Тоест, очевидно имате една много силна анти-ДПС нагласа в България. Няма значение дали сте от БСП. Нали, БСП рискува три пъти за тези 34 години. Така да е, но в случая ДПС са втора политическа сила, да не го забравяме. Само, че... Нека да направим някаква сметка. Да, мисълта ми е, те как ще приемат едно такова отношение вече? Защото те не са трета или четвърта сила, са втора. Дали няма да искат коалиция на хартия? Нека го искат. Само, че въпросът е, че вие, ако нали искат, ако, нали, аз съм сигурен, че нали, има такъв вариант, нали, варианти има няколко за правителство, които като че ли са малко повече от шанса да отидаме на избори, поне според мен, за сега. Нали, вариантите са някакво експертно правителство, в което е ГЕРБ, ДПС, ИТН. Макар че за Слави Трифонов това означава да излезе от политиката. Той мълчи, обаче нищо не казва още, така че не знаем, ще видим. Каза за отговорността. Вижте, кой няма мнозинство и няма избрани. Да, мълчат все още. Така че нали, това, което е очевидно нали, на този човек, който е тръгнал да гласува или се чуди дали да гласува, че нали, вероятно няма да има и правителство. И той защо да прави усилия, нали? Така че, за съжаление, ли, това, което се случи, е една много проблемна ситуация, защото отново не поставя в перспективата да имаме избори, да кажем, септември. Аз друго стигнахме до извода в предишния ни разговор. Не е извода, хайде, глупости, не е извода, е по-скоро мнение на моите гости, че по-скоро отиваме на избори след 3-4 месеца. Как би изглеждала избирателната активност тогава на база на вашите данни и разговори с хората? Тук, например, по-лошо може ли да става? Някои от негласуващите ми казват да дойдат. Имат нужда от рефлексия, от поемане на отговорност. Виждат се вече някои признаци. Но ето това, което господин Безлов казва. Сега е време за анализ, за много дълбока рефлексия и комуникация. Не кампанията беше комуникативната ниша. Сега тази огромна общност, 70% с половината от тях много стойностни хора, които са фрагментирани, нямат доверие, но ако някой ще прави нови избори, трябва да е на терен веднага. Интересно. Ще видим, господин. Да, ама вие, за да отидете на терен, значи какво се случва с нас? Да, ама трябва да имате и финансиране. Защото, нали, вие, ако имате 6 пъти поред избори, вие постоянно сте плащали. И сте се обръщали, и сте молили донори, приятели. Така. Вие на практика сте опустошили възможността някой да ви финансира. Благодаря ви.
Благодаря ви, господа. Ще ви поканим отново, защото със сигурност ще има още какво да анализираме през и психологията, и обаче политическия терен, който тепърво ще се пренарежда. Новините следват сега, уважаеми зрители. Останете с програмата на Нова Нюз до утре, сутрин точно в 9.